Здравейте! Открих много интересно и ново място във Варна, а именно естетичен център за корекция на силуета и теглото, където да влезем в перфектна фигура за лятото. Аз, например, леко надвиших правилните си килограми, затова реших да посетя това студио, където да ме върнат в любимата ми мечтана форма. Нека заедно да разгледаме визията и цялата атмосфера в студиото. Искам заедно с вас да видим това интересно място и ново за мен. Всъщност причината да дойда тук и да реша да се взема в ръце е, че качих 3 кг по празниците. А именно разбрах, че тук ти правят пълна програма за отслабване. Мисля до лятото да вляза в правилните си форми, както бях миналото. За това започвам от днес. С този кабинет ще регулираме неравностите по кожата и ще стегнем. Ако искате да не тренирате, а да имате преса на корема, ето това е нашата процедура. А с коя процедура ще започна аз за моята промяна на силуета, ще разберете в следващото видео.